Не сможеш. Ето я ти. Аз гледам от сам, не виждам тук. Още назад. Сега тъй като го видиш, видиш ли се? Виждам. Сега снима се. Да. Ден, де ще ради? В центъра, да. Ай, заставай, виждам. Виждам като най-активност. Чакай, дай сега тази ръка. Ще натиснеш това копче само. Ама, сложи с тази ръката да си готова, ти ще гледаш увол да се симфани четирмата. Само един път. Първото. Ама ти... Ами то там пуснато ли на река? Пуснато, ама ти от деца наведеш да го натискаш. Сложи с тази ръката, че да ни гледа, да, да ни гледаш там. Добре. Сега гледаш, вземи всичките. Виждам и пример. Да снимам? Чакай се. Там, пръста там. Гледай сега угол да сме всички. Центъра. Готово. Натискай го. Пускам. Готово ли? Не го бутай повече. Ай. Сега остана ли снимка? Да. Остана. Не го бутай. Остана. Сега върви лента. Сега да. Той дед приказва ми се чува. Нищо. Е готово. Остана. Центъра точно. Ай, хвани му тука колички ти. Ай, хвани му колички. Запуни ти на Женка от дата колички. Ще с камера, кай. Само дете. Прави снимки, да? Ай, да седни малко, преди да тръгнем. Само да държиш. Виж колко е часа, не запомни. Снимай. Сапунчетата. Ила ти? Те и някъде малко. Ела тук. Влезте, да, влезте. Свати, ела са не тук. Люлюки. Ай, тук. Ай, ела на сам. Седнете там, там. Това празна. Трябваше да не взем такава лома. Трябваше. Ага. Цветайките. Тук малко също джан. Ай, количките, това се бъде. Колички. Да. Танкчета, колички, всичко. Пази всичко. Но ние ги дадах. А, добре, как? Аз сега е купила това от сега. Една жена. А, една женка туалета. Полица. Сега. Ава, нагоре не бива. Вижте, колища си па. Вижте си, няма това пакет. А, тя върка, като дойде, ще е давате на нея. Аз мога ти ги дам на пирс. Застрой ти мирна там. Да. Любче, той е така. Я ми ги подари. Мирно. И накарай Пепе да му подаряме. Той е Пепе му подари. Вари там до фотота, пета, къде не ай. И да тръгва до цвет. Аз да тръгвам на тази пет бюро. Измърт. Де, варите? Сини, сини, я сини. Сини от пет пъти, те отстрани. Абе, там светите, бе, нека пелиш. Като си лечи, че по-малка жена, като си едно. Да си има оперина, да ли смай. Ето три и нещо. Смяй ли? Стоп. Това на камерата е за какво. Добре, аз си мисля, че кой нас да си при мен. Ай, да. Циганите, те ги снимам. Ева ли с малките кучен, цегите не? Тие черничките са какво ли имам, който му брах роз. Те са наши възпане. Ти ли са който? Иди като лорка, ги вземи двете. Чакай, майката ги гледа. И Линда? Линда. Ела, Линда, тук ще изцапаш калинч. Ела, Линда.